Хубаво ли беше това момиче? Хубаво беше. Ти затова си почна да си пишеш с нея. Да. А тя е част от схемата, която примамва жертвите. Започнахме да си пишеме, през време ме караше да дойда до София. Идваш в София и ти звъниш на телефона, с който си комуникирал с нея. След обаждането дава адрес, казва, че е свободна, може да се видиме. Отивам вече, казва ми, че сега ще излезе. Ми отваря вратата мъж от ромски происход. Искам да попитам, къде е българската прокуратура? При което буквално се сцепенявам. При влизането вътре, тотален шок, средата на стаята, едно масажно легло и рафтове пълни с дилдота, вибратори и тем подобни. Директно си го питах какво иска. Каза, че номера, на който се обаждам, е мъжки ескорт. Почва едно изнудване, че навсекъде разговорите ще изкочат, как си оговарям срещи с мъже. Пак питам, какво искаш, мисля в случая, защо съм тук, и ми казва, че иска да заплатя сумата от 550 ля за изгубения час. Отварям чантичката и му ги давам. Отива до оттатъка, защото думите, които ми казва, са оттатъка е сводника, при което се връща и ми иска още 300 лева. Тотално му казвам, че нямам повече в мене пари, не съм от града. Няма откъде да взема. Сега в такъв случай ти трябва да си заплатиш в натура, щом в тебе нямаш повече пари.